сряда минималните температури ще бъдат от минус 4 до плюс 1 градуса. Преди обяд все още над югозападна България и около планините ще прехвърча сняг, докато над североизточните райони ще настъпи бързо намаление на облаците. След обед и при вечер от североизток на югозапад облачността ще продължи да намалява и ще се установи ясно време. Вятърът ще отслабва и стихва. Максималните температури ще бъдат от 0 до 5 градуса. В четвъртък утрото ще бъде студено с отрицателни температури на места до минус 10-12 градуса в низините с намалена видимост. Около и след пладне ще бъде слънчево и ще се затопля. В петък повишението на температурите ще продължи, особено в планинските райони. В равнинната част на страната преди обяд мъглите ще са често явление. В събота от запад на изток ще се заоблачава и на места за кратко ще превали дъжд. Западен вятър ще подобрява видимостта и ще повишава температурите. В неделя ще бъде ветровито, около планините отново ще превали.